Здравейте, мили учители, родители и тинейджери! Аз съм Теодора Духовникова. Познавате ме с ролите ми в театъра и киното. Всяка роля ми е ценна, но най-важната ми роля е тази на родител. Като майка изживявам всяка радост и всяка тревога заедно с децата си. Преживявам с тях и всяко предизвикателство в училище, у дома, навсякъде. Един от най-актуалните проблеми днес е нарасналата употреба на различни тютюневи и никотинови продукти от учениците. Затова призивът ми е към всички вас да разговаряме открито и спокойно за темата, защото това е проблем на всеки един от нас. Ето ги изтряскащите данни. Представяте ли си? Всеки четвърти ученик на възраст между 13 и 15 години пуши цигари или употребява някакъв друг тютюнев или никотинов продукт. Вярвам, че с законовата забрана за вейповете в България, еднократните електронни цигари и с засилен контрол ще има ефект. Истината е, че всички заедно имаме важна роля за осъзнаването на този проблем. Когато става дума за употреба на тютюн или никотин от подрастващите, няма друг ход. Планът е единствен, без компромиси. Децата и тинейджерите не трябва да имат достъп до тютюн или никотин. Тинейджерите трябва да знаят, а ние, родителите и учителите, да разговаряме с тях за това, че човешкият организъм и мозъкът се развиват най-интензивно в детската и юношеската възраст. Науката казва, че някои области на мозъка достигат оптималното си развитие до около 25 годишна възраст. Това се отнася до онази област, отговорна за ученето, концентрацията и паметта. По време на съзряването на мозъка той е много по-податлив на външни въздействия, увреждания и пристрастяване в сравнение с този на възрастните хора. Негативните последици от тютюна и никотина върху развитието на мозъка в детска и тинейджърска възраст могат да бъдат различни. Ето само 5 от тях. Нарушена способност за учене, концентрация, внимание и памет. Прояви на раздразнителност и избухливост. Състояние на тревожност и потиснатост. Безсъние или нарушения при ритъма на съня. Риск от развиване на зависимост и към други опасни вещества, като алкохол и наркотици. Всички тези негативни въздействия водят след себе си повече стрес, влошаване на представянето в училище, трудности във взаимоотношенията с учителите и родителите, неудовлетвореност и ниска самооценка от тинейджерите, отхвърляне от приятелите, депресии, агресия. Всичко това може да е сериозна пречка за бъдещето на нашите деца. Мили учители, родители и тинейджери, нека да бъдем откровени и да разговаряме открито за проблемите. Не виждам друг път напред, освен да кажем не на употребата на тютюн и никотин от подрастващите. Призовавам всички заедно да действаме без компромиси.